Здравейте! Днес искам да ви представя два прекрасни продукта от моята ежедневна рутина. Първият от тях, това е органичният почистващ гел на компания IMNET от бялата серия на Доктор Сиамур. Този прекрасен гел съдържа 100% естествени изкопаеми минерали от Атлантическия датски океан, органичен сок от алоe вера и провитамин B5. Провитамин B5, известен още като пантенол, когато попадне в кожата, бързо се превръща в витамин 5, който от своя страна е производен на коензим А, който има ключова роля за възстановяване на тъкани и клетки. Един невероятен продукт. Използвам го сутрин и вечер и кожата ми е чиста, без излишен себум, по-гладка и подготвена за следващата грижа, която е нанасенето на този прекрасен продукт, пептиден серум. Ето го, пептидният серум с 5 вида хиалуронова киселина. Съдържа микропептидни капсулки, произведени по специална технология, които попадат именно на нужното място, там където кожата най-много се нуждае, за да премахне финните линии и бръчки, за да стане кожата по-плътна, по-сияйна, а 5 различни вида хиалуронова киселина подпомагат естествения колаген в кожата, който, за съжаление, с възрастта намалява. Два прекрасни продукта, които ще доведат кожата ви до един съвсем различен вид, съвсем различен облик ще имате. Тя изглежда по-гладка, по-чиста, по-свежа, със здрав вид. Също така тези продукти съдържат, те са без СЛС, без парабени, без сулфати, без излишна химия, притежават известните сертификати Екосерт и Космос, които са гаранция за най-високо качество и се издават за биокозметиката. Ако искате да научите повече както за тези, така и за други прекрасни продукти, свържете се с мен. Номерът ми е 0888 50 49 59.